Окидоки, Крис. Здравейте, хора. Да те джойна. Да. Окей. Добре. Буквално, това е най-сложната карта в играта, обаче не може да се нараняваме един друг. И това ще е поне малко по-лесно, нали? Да. Айде. Късмет! И на теб. Мерси. Знай колко пари имам аз пък? Колко? 17 000. Добре. Трябва да събереш 1 милион. Все пак. Ами да. Със сигурност ще събера 1 милион много след като получа 120 лева. О, не! Има буря. В края на Добре, картата... само на мен ли не ми зарежда? Ти в играта ли си? Още съм там, където си избираш айтемите. Защо не влезеш? О! Не си там? Да. Аз съм в играта в момента и се бия. И има буря, което бурята... Аз съм много опасен, натиснах бръканците. Бурята ти нанася демидж, ако си вътре в нея и става по-голяма. Затова... Окей. Внимавай, Крис. Окей, пускам атомна бомба. Абсолютно не ми пука. Ма чакай, аз съм в отбор с Ни. Базика. Какво? Ау! Окей, чакай малко червено. Оживях на една чертичка. Този ме стреля директно в отровата. В края на картата има отрова. Едно лилаво поле. Ако влезеш в него, почваш да губиш живот. Има атомна бомба. Крис, в края на картата има едно лилаво... Нали, виждаш ли го? Не, не го пали лилавото в края на картата. Ау! То те убива автоматично. Тоест не автоматично... се минава през медите, като другите карти и умрях. Аз съм на една чертичка в момента. Има ли втори живот? Да, аз умрях вече 2 пъти. О! Би ли ми казал къде си и как се излиза от тук? Брат, умрях току-що, защото ме прегази тъпият тролей, брат. Ако аз умра сега, губим ли? Брат, загубих 100 милиона парички, брат. Моля, брат, буквално началото е цялото в отрова. Бягай, бягай, бягай. Би ли ми казал как да излезна от тук? Благодаря. Това е невъзможно. Да, това аз да излезна. Какво? Как да знаеш откъде? Пускам атомни бомби в другата. Аз гласувах за питстоп. И отново да гледаш на екрана. Да. Това е най-лесната карта. И моля те, ако аз съм гласувал за нещо, не дай да гласуваш против мен. Ти за какво гласува? За питстоп. И аз. Просто не гласувай. Просто не гласувай, Крис, защото... Аз не знам ти за какво си гласувал. Хубаво е по принцип. Да знам нещо, което няма как да знам. Хубаво, да. В принцип, да. И това е, ти искаш, нали, искаш безкрайно и това е най-добрата, най-лесната карта. О, не. Крис, има лоши новини. Какво? Имаме само един живот. Що, умря ли? Не, просто ми написа. За първи път ми пише. Не знам защо. Преди не ми пишеше. Бъди супер внимателен. Защото като го казах това, отиваш в мините ми, Кристиан. Не знам, обаче съм на един удар. Да, знам. Окей. Хилвай се. И не умирай. Още един чизбургер. Браво. И сега бягай, защото аз ще пусна една бомба. Аз пуснах мина. И ги убих. Почти. Брат, изкъбих си атомната бомба, защото, брат... казах ти, че... съм убил единия. Какво ми каза? Човек, защо ги караш да си тръгнат? Защо ги убиваш точно като съм на път? Защото не видях атомната бомба. И не чу... Да. И не видя как почва да пада. Червеното място. Не, защото не гледах нагоре.
И пак съм Ако такива неща ти никога не забелязваш. Нищо, брат. правилен отговор. Дали? А? Умри. Ще умра. Окей, хилнах се. Да, видяхте. Гонеше те Уолтер Уайт. Сега ме гони някаква глава на колела. The Baby се нарича. The Baby. Да, окей. Да, Крис, не знам дали ще оживее много. И аз. Всеки хил е супер важен. Най-тъпото нещо е, че аз не мога да избера коя модификация да има. И понякога ми дава само един живот. А пък ако аз бих си избрал модификация, бих избрал нормалното просто. Крис? Аз. Да, вече съм левел 20. Атомна бомба. Пеки. Аз не съм получил нито една атомна бомба. Да, защото си много зле. И пак съм на първо място. Не е вярно. Погледни Не отгоре. Не си. Отгоре. What the? Ще Кога? видиш на видеото. На първи съм. Добре. Браво на теб. Не е за дълго, да знаеш. Значи излизат ми някакви неща на екрана и ме бият. Ще умра заради това. Един удар съм. Добре, тогава бягай. Какво мислиш, че правя? Не знам. Бях до теб. Разбира се, че ще... Почти ме уби току-що. Не знаеш. Аз! Да, ти ме оцели с бомба и ме изстреля към атомната ми бомба и съм на един удар. И аз. Умрях. Опа, сори. Май аз съм виновен. Сори! Поне вече съм аз на първо място. Бе. И аз съм убит. Как успя да умреш? И аз не знам, бях пълен живот и ме удари атомната ми бомба. Да, защо ми глиш на главата? Тези карти са доста зле. Не, готина, просто не трябва да се бутаме към бомбите. Трябва да сме на различни места на карта, за да не се удриме. Искаш ли да се бием един с друг? Не, искам... Добре. Аз имам вече 20 000 парички. Аз имам 1304. И съм 840 лева. 84. Не, 87. Всичко, тук всичко те кара да скачеш. Да. Знам. Не знаеш, че знам. Пак ли имаме по един живот? Да. Не знам защо, но пак. Как аз съм първи. И двамата сме първи. Е така. Ми пишеше първи на двамата. Имахме един и същи брой точки. Имам атомна бомба. И аз и току-що я използвах. Окей, моля не използвай нищо друго върху тях, искам аз с атомната бомба. Умрете! Айде! Браво, и аз си пуснах атомната бомба. Имам Разбира се, че ще ме ударят глупаците. Имам още една. Моля те си искам да атакувам. Брат, Просто който да успее той. Окей. Аз получих пълен хил и бях на една чертичка, мачкай. Айде бе, къде са всички? Около мен. Пази се. Защо? За това. На един удар съм. Чизбургер. Ама ние не може да се удряме един друг. Не забравяй. Аз включих това. Имаш опцията да не може да се бием един с друг, затова в момента абсолютно не може да те ударя тебе.
Да, ако искаш, аз ще влизам в атомната бомба, колкото си искам. Окей, за трети път ще умра. Добре, бих си отново атомната бомба изхъбих. Не, ще умра. Умрях. Жалко. Ученик в мир. Няма да бъдеш забравен. И ще бъде, после след това ще бъдеш. Добре. Да, защото се държа над главата и може ли да... Защо главата ми бъгва? Е така. 56 хиляди. Сега дано пак да има, дано този път да има безкрай живот, защото ще ми писне накрая. Ако 3 игри подред има само един живот. Пит стоп. Защо си пускаш атомната бомба там? Току-що се ударих 2 атомни бомби наведнъж. Инфинит? Да. С един живот? Инфинит. Да, с един или с много животи? Какво казваш? С един или с много животи? Сега сме на път да разберем. Защото аз не го избирам колко са животите. Куклата ми е в айтемите, беше ми в айтемите, т.е. обаче Има един модификатор. Има един модификатор винаги. Мисля, че този път няма модификатор. Разбира се, че е само един живот. Обожавам, когато има само един живот. Да, нали? 33-та игра подред само един живот имаме. Мразя, брат. Какво си? Не знам защо. Оная карта, която вчера играхме, всъщност беше до някъде добра. Да, не до някъде, просто аз умирах постоянно. Заради лавата. Ако нямаше лава, ще е много добре. Поне е така малко по-сложна. И на мен ми харесва. Да, защото спечели 900 хиляди точки, аз едва спечелих 60 хиляди. Да, защото много умираше. Ами какво да направя, тъпата лава? Внимавай, честно казвам. Внимавай, защото тя е опасна. То не е от лавата, само умираше по-скоро, защото имаше... колкото по... И защото ти имаше атомна бомба и ме уби няколко хиляди. Не, аз те убих само веднъж с атомна бомба, другите пъти беше с туалетна. И по-скоро, защото... Брат, как точно как съм толкова крив, че теб те оцелих, вместо да оцеля този Айшо Спид? Не знам, обаче той ме гони в момента. Да, знам. Вече не те гони. Ау! Извинявай. Нещо до някъде си го заслужавам. На една чертичка съм. Не, една чертичка ли си? Сега ги бомбардирам. Ако мога да си взема... Брат, буквално сложих една атомна бомба и не мога да я взема. Защото буквално я изпусна. Пеки! Елате тук, хора, спрете да се занимавате с моят приятел. Окей, нямаше нужда само, че така рязко да се обръщаш, приятеля. Нямаше нужда така рязко да се обръщаш, защото не го очаквах. Ау! Защо толкова бърза атомната бомба? Знам. Всъщност до някъде няма проблема, ако е бърза. Ама тя по принцип не е много бърза. Снайпър ме наричай, брат. Оцелих Айшо Спид от 5 км. С една... Добре, знаеш какво оцелих? Смъртта. Да, аз оцелих Айшо Спид от 5 км с копието, а то е много малко и е много сложно за удряне. Защото то не експлодира. То не експлодира при контакт с земята. Имам чувство, че навсякъде има бананови обелки. Да, от тебе, защото аз нямам. Аз съм си махнал банана. Да, аз ще си махна банана. Не, защото е лош, той е доста добър, ако играеш сам. Обаче аз не играя сам. Както знаеш, затова не ми трябва банана. Ау! Ще ме убиеш? Аз? Да. Защото ме удари единия, после твоята мина ме довърши и сега съм до година до мина. One shot Защо направих най-странния глиш?
И аз почти се довърших с една атомна бомба, брат, като някакъв тъпак. Току-що направих един глич. Какъв? Скочих на високата сграда, се опитах поне. Да. Смисъл е така с нормален скок. И през това време оцелих този, който беше горе и ме изстреля нагоре. И успях да се кача. Явно просто си се... Добре, се тая. Пази се, атомна бомба. Защо иска би? Защото бях на едно живот и нямаше как да взема бургер. И да. Може да я изпуснеш и да я използваш по-късно. Забравя. След като почнеш бургера си, брат. Банан. Нямате нужда да я хабиш. Добре, дай как Хаби. получавам доста често и без това. Аз не съвсем. What? Някъде ме спаси, честно казвам, защото аз бях на път да си стрелям директно в него. Благодаря ти, че сложи тази стена. Когато ти си като на някакъв родител. Аз отивам при оня. Не, няма да отидеш там. Ау! Не, съжалявам! Съжалявам! Съжалявам. Аз ли те убих? Не знам. Тогава не съжалявам. Ако не съм аз. Ти беше. Съжалявам. Как ти да... Защото продължавам да играя. Ихи. Обаче съм на път да умра и без това. Умри! Умри! Кой го казва това? Никой? Вторя ми се. Добре. Просто умри! Кой го казва това? Никой не знае кой се почува. Окей. Познай какво ям. Не. Не искам. ям. Току-що си полях компютъра с прясно мляко. Браво. Ядеш кисело... Ядеш такова. Засваш. Ядеш... Добре. Ядеш мюсли с кисело мляко. Ям мляко с бисквити. Не е вярно. Ядеш кисело мляко без бисквити. Първо казах прясно и второ не. И второ да. Сега не съм получил нито на атомна бомба и ги мачкам толкова много. Ау, трябва да млъкна, май. Ти гледаш ли ме? Да. Нали си съгласен, че трябва да млъкна? Да, определено. Аз съм съгласен, че това е най-вкусното нещо, което съм ял. Аз съм съгласен, че нямам идея за какво говориш. Знам млякото ми с бисквити. Аз нямам идея, аз съм съгласен, че нямам идея какво е мляко с бисквити. Както и да е. Не съм чувал за такова. Буквално млякото е на ръба да се разлее от купата. Не. Буквално купата е на ръба да се разлее от млякото. Млякото е на ръба да се разлее от купата. Не, купата е на път да се разлее от млякото. Как ще вкараш купа в мляко? Е така. Аз го правя. Ау, защо ме е шляпнал? Това буквално прозвуча все едно Балди си удари аудито. И това прозвуча като пълна глупост. Ама туалетната не лагва по някаква причина. Въпреки, че би трябвало тя да е най-сложна за регистриране, защото тя е пълна слайна и трябва да се направи анимацията. Както и да е. О, не! Умирам! Не ме убивай, моля те! Ох, без да исках се ударих с кутията. Ох, и това много заболя. Ох, мразя да ям бургери, не съм гладен. И не ми се хила. О, сега мина и туалетна. О, назрах се. Назрах се. Туалетната. 642 000?
6275 парички. Така, продължаваме. Ами добре, хора, това беше за днес. Чао! Това видео ли До беше? среща.